Доброто с новините посветил нас в 8 сутринта. Остава висок процентът положителни проби на коронавирус у нас. Под 9000 са новите случаи за денонощието. Това са близо 23% от направените над 39 000 теста. 87 са починалите за последните 24 часа, а излекуваните са 381. Новите пациенти в болница са 529. Общият брой на хоспитализираните е над 5000, като 530 души са в интензивни отделения. През последното денонощие са поставени 19 191 дози ваксина. За последните 24 часа новозаразените с COVID по света са над 3 милиона и 700 хиляди. Данните са на Световната здравна организация и са рекордни от началото на пандемията. Най-много са новите случаи в САЩ, следват Индия и Бразилия. Два товарни влака се сблъскаха на гара Илиянци. Инцидентът е станал в 3 часа. Тази сутрин няма пострадали. Наш екип пътува към мястото. Очаквайте включване. Параметрите на бюджета за тази година ще представи вице-премьерът Асен Василев. А малко по-рано в Народното събрание депутатите ще гласуват окончателно удължаването срока на действие на бюджета за 2021 година до края на месец март. Мярката ще позволи плащания като размери и квоти да запазят нивата си от миналата година до изработване на бюджета за тази година. След това пред депутатите застава премьерът Кирил Петков и вице-премьерите Асен Василев и Гроздан Караджов. Министър-председателят ще отговаря на два въпроса за изпълнение на националната политика за младежта и има ли проблем с стената на язовир Огоста. Испания изпрати военни кораби да се присъединят към военноморските сили на НАТО в Средиземно и Черно море. Причината е ескалацията на напрежението в региона заради украинската криза. Кабинетът в Мадрид обсъжда изпращането на изтребители в България. Обмисляме и възможността за изпращане на самолети в България, такива каквито има Испания и в Литва. Трябва обаче да се каже, че участието на Испания, подобно на това на НАТО и неговите членове, е от години, но при всички случаи трябва да се търси дипломатичен изход и да има деескалация на напрежението. Според испански медии става дума за изтегляне напред във времето на испанското участие в постоянните военноморски групи на Алианса, както и за изпращане на самолети Eurofighter в България до края на месец февруари. Става дума за мисия наблюдение в въздушното пространство на съюзник заради полетите на руски самолети, които летят в зоната на отговорност без да се идентифицират. Междувременно Женева е домакин на среща между държавния секретар на САЩ Антони Блинкен и руския министър на външните работи Сергей Лавров. Целта на срещата е да се намали тлеещото напрежение между Москва и Запада заради струпването на военни и бойна техника по границата с Украина. Според Кремъл, това не е подготовка за нахлуване, а военни учения. Блинкен пристига в Женева, след като позицията на Вашингтон беше координирана с Германия, Франция и Великобритания. През последните седмици опасенията за руско нахлуване в Украина стават все по-сериозни, въпреки че Москва категорично отрича да има подобни намерения. Срещата Блинкен-Лавров се смята за последната възможност за търсене на дипломатически изход от украинската криза. Междувременно украинският президент Володимир Зеленски коментира противоречивото изказване на американския си колега Джо Байден за възможното руско нахлуване. В Твитър Зеленски написа: няма незначителни нападения, така както няма малко жертви и незначителна скръб за загуба на близки хора. Останете с деня, започва и Иво Никодимов. Следващата емисия посветена на СЕВ9.